Здравейте! Здравейте! Отдавна не сме се виждали, но ето ни, излизаме от къщи и ще отидем на малка разходка. Малко ни се нарушиха плановете тук от спирането на тока. Ето залита на енергото точно за минути. И сега имаме малко време преди да влезем след точно след точно 25 минути да влезем в коучинг кол с една дама от Съединените щати. Добре, дай да застанем тук, че явно прекъсва интернета. Да опитаме, да. Защото и друг път сме се разхождали и сме правили Go Live. Здравейте, добро утро, добър ден, добър вечер за всеки един от вас, в зависимост от мястото, от което ни гледате. И честита Нова година, не знам, явявахме ли се ние след Нова година? Явявахме се, да. Добре, пак честита. Добре, да. В момента се разхождаме тук из нашето красиво село. За мъничко, както вече казахме. За тези от вас, които се включват за първи път на нашата бизнес страница, да се представим. Аз се казвам Красимира, а това е съпруга ми Сергей. Се вижда на половината. Да, добре, ето така. Малко ми е неудобно така да държа селфи стика, но... Добре, гледайки ни, може да споделите в коментарите откъде ни гледате, защо ни гледате. Винаги много се радваме да видиме, че хората от цял свят, благодарение на тези нови технологии, могат да се свързват един с друг не само като близки приятели и роднини, а и заради бизнес. Защото ние с Сергей, преди да стартираме този бизнес, точно за това използвахме Фейсбук. Беше един така любезно казано клюкарник, но сега разбрахме силата на тази социална платформа и не само на нея, но още други. Днес избрахме също много интересна тема. Знаете, че когато се включваме, не се включваме просто за да ви кажем само здрасти, а обичаме да сме ви полезни не само за това, че търсите бизнес, а и често разискваме нещата от живота, четейки много книги покрай този бизнес. Събираме информация, която с радост споделяме с вас. Днешната тема е: твоята мечта си заслужава усилията. Защо избрахме тази тема? Защото, бидейки в този бизнес повече от 4 години, се срещнахме не с един и двама, които ни отговарят на въпроса защо искате онлайн бизнес и винаги здравейте. И винаги разказват за някаква тяхна мечта. Една от често срещаните мечти е да се завърнем в България. Това беше поне нашата. Това беше и нашата. Не е задължително мечта. Да и вашата. Просто всеки си има мечта. Точно така. Всеки си има мечта, но разликата между тези, които само мечтаят, и тези, които сбъдват, е огромна. Да, значи мечтата трябва да е мечтата, тя може да си остане мечта, тя е с пожелателен характер и мечтата, докато не се превърне в цел и не се подкрепи с действие, тя си остава само една мечта и обикновено какво се случва? Идва Нова година и ние казваме, ето сега ще си пожелая да ми се случи, еди си какво. И започваме много ентусиазирано да го правиме, обаче... Не да го правиме, да си го повтаряме. Не си го повтаряме, да си го правиме. Казваме, сега ще сваля примерно 3 кг, 5 кг тази година и се тръгва примерно на едни
фитнеси. Обаче в един момент се вижда, че тия 3 или 5 кг не става толкова лесно и всичко това се замита под килима. Ако тръгне на фитнес е добре, ама аз искам да сваля 5 кг, но всяка вечер ям по половин шоколад. Не, така, понякога служа и за лош пример. Чакай, Марчи, не пипай кокошките, кучето е с нас на разходка и гони на хората кокошките. Това, което искаме да кажем е, че всяка една мечта, докато не се предприемат някакви действия за сбъдването й, няма как да се случи. Здравейте и за много години. Благодаря. Защото наистина ние през последните години, в които живеехме в Канада, имахме тая мечта. И тя беше огромна наша цел. Да се завърнем в България и да си живеем старините спокойно на наша земя. Имахме и плана, по който да се случат нещата. Студиото ни във Ванкувър, знаете повечето от вас, че ние имахме студио в Ванкувър, което беше едно от трите най-добри в града. Имахме дори през 2019 много добро предложение за този бизнес, добра оферта за този бизнес да бъде купен. Но ние... Къде е Марчи? Тук е. Но ние категорично отказахме и то не за друго, защото казахме, не, ние сме си заплюли 2020 година да се прибираме. Да, имаме си план. Ще вървим по него. Обаче плановете не винаги се случват. Понякога Бог казва, хора, хубаво, имате планове, ама айде погледнете и тази възможност. Просто обърнете внимание на тази възможност. Но ние не направихме така и много сбъркахме. Знаете какво се случи през 2020 за цял свят. Това се отрази много зле, пагубно бих казала на нашия бизнес. Бяхме затворени за 3 месеца. 5-те ни момичета, които работеха за нас, напуснаха. Останахме само двамата, аз и Сергей. Клиента, който трябваше да купува бизнеса, се отказа. Защото не знаеше кога и колко пъти ще продължи това нещо, което се случи. И колко време. Да, и колко пъти ще се случи. Нали? Да. И просто ние увиснахме. И ние трябваше да имаме някакъв план. И спестяванията ни най-вече започнаха да се топят като снега през пролета много бързо. Защо? Защото както всеки офлайн бизнес има едни експенси, едни разходи, от които никой не може да избяга. Айде да се връщаме, че нямаме време. Така. Не от тук, че се кокошките там и това пак ще подгони. Добре. Така. Докъде бях стигнала? Че не бяхме готови финансово, защото ние разчитахме за продажбата на бизнеса. Да, стопиха се много бързо нашите спестявания. Те не се стопиха всички, но почнаха много бързо да се топят, защото всеки офлайн бизнес си има своите разходи, като рента, която плащахме там на салона, иншуранс, пропърти такси и какво ли не, които никой не се интересува какво е положението, но те си вървят по график да бъдат платени. Това доста ни стресира и ни изплаши, но това, че ние имахме цел и че бяхме готови да работим и да направим всичко възможно, за да постигнем целта ни, всъщност ни ориентира да потърсим нещо друго. Най-лесно е човек да седне да се самосъжалява и да каже, виж сега какво е положението, гледай сега какво става навсякъде. Най-често казват хората нямат пари и разни други извинения, които са много удобни, за да остане човек в комфортната си зона. Но ние не се подведохме по това, попаднахме на този бизнес. И както казах, оставайки само двамата в студиото, трябваше да работим по 12 часа на ден сами. И не само това, ами този бизнес продължаваше и вкъщи, защото клиентите продължаваха се свързват с нас, да текстват, да имейлват и какво ли още не. Но ние успяхме да минем обучението, да си започнем този бизнес и успоредно да въртим двата бизнеса
2 години и половина, докато се почувстваме сигурни да се приберем в България, разчитайки само на този бизнес. Така, по този начин ние преследвахме мечтата си и я постигнахме. Да, не беше лесно, да, отне време, да, бяхме изплашени, да, случиха се много неща в живота ни, но всъщност целта беше постигната и сега пък имаме много други цели, защото откакто се завърнахме, целта ни е да съживим това село. Тук има едно почти 100 годишно читалище. Повечето от вас, които следват и личния ми профил, виждат каква голяма активност имаме тук в селото, колко много даваме като труд, като време, като средства, което няма как да се случи, ако ние работим за някого други го от 9 до 5, да речем. Просто няма начин. Но, слава Богу, нашия бизнес ни дава и времето, и средствата. Трябва да си следваме мечтите. Всяка мечта заслужава усилията да бъде постигната и всяка мечта трябва да е подкрепена с акшен, както казват. Да. Ако... И то не мечта, тя трябва да се превърне в цел. Значи, и да се действа по тази цел. Това направихме ние. Ние решихме, че просто това, дето го имахме, няма да се получи отново, каквото е било. И затова намерих... Имаш предвид студиото. Студиото, да. И затова намерихме този бизнес. Ние точно това търсихме. Нещо, от което да не зависим физически, да сме там, клиенти да имаме работници и така нататък. Защото разбрахме, че единственото спасение е онлайн бизнеса. Да, ние го намерихме, беше трудно, но ние си поставихме за цел и тази цел я осъществихме. Осъществихме за 2 години и половина. Да, за 2 години и половина ние успяхме да го разработим този бизнес и да се приберем в България с стабилни доходи. И честно казано, има хора, които доста по-бързо успяват да започнат да разчитат само на този бизнес. В нашата общност има. Ако искате да видите и други успешни хора, свържете се с нас. Ще ви дадем достъп до наши затворени фейсбук групи, където ще видите хиляди успешни хора от цял свят, които са с различни професии, на различна възраст, от различни държави, говорят различни езици, вярват в различен Бог, както се казва, но това, което имаме като цел, ни води към успеха. Хора с голямо защо. Хора с голямо защо винаги постигат успех. Целта трябва да е подплатена с защото, голямото защо. Защо го искаме с това нещо? И тогава да си отговорим на въпроса защо го искаме. И тогава вече ще разберем, че това си заслужава усилията да бъде осъществено. Честно казано, имали сме хора, които се... Нашето куче е много смело извън оградата. Имали сме хора, които са се включвали или са били на коучинг кол с нас, споделяйки за своето защо искат онлайн бизнес, причината. Аз обичам да пътувам, искам да пътувам повече. Не, че е толкова зле, но не е достатъчно мотивиращо наистина да се научиш да правиш нещо ново и да излезеш, ама наистина да излезеш от комфортната си зона. Не просто на думи, а наистина да направиш много, за да постигнеш успех. Както се казва, кой беше казал, ако искаш да имаш неща, които не си имал, като много пари, като свободно време и други подобни, трябва да правиш неща, които не си правил. Точно така. Ние направихме точно това. Затова ви призоваваме, свържете се с нас, потърсете връзка, лесно е, може да напишете под коментара, има всякакви начини за връзка с нас. Свържете се и ние ще ви предоставим цялата информация, просто да проверите за себе си. Може пък това да се окаже вашето нещо и също да
да промени живота ви, така както промени нашия. Стига да го искате. Всеки може. Щом ние го можем и вие го можете. Ние, да, както Мира започна, нищо не разбирахме от тези нови технологии. Мислехме, че сме прекалено стари за това нещо. Обаче се оказа, че като иска човек, може да го направи. Но обучението е за всеки. Точно, имаме всеки може да прекрасно обучение, тук да го спомене. 24/7. Точно което така. Предлага всичко. Предлага вебсайт, предлага фанел, предлага съпорт от ментор, коуч и така нататък. Напишете в коментарите не само откъде ни гледате, а и напишете каква е вашата мечта. Каква е целта ви, която искате да постигнете тази година, или след 5 години, или след 10 години. Независимо дали ще се възползвате от нашата оферта да проучите този бизнес, няма значение. Просто искаме да видим хора с мечти. Искаме да видим хора, които имат цели, защото когато човек има цел, както каза Сергей, той я преследва, той работи за нея. Той прави всичко по силите си да постигне тази цел. Затова споделете в коментарите откъде ни гледате и каква е вашата цел за 2025, за 2030 и така нататък. Благодарим ви, мили хора, за гледането. Ние трябва да бързаме, че, както казахме в началото, влизаме в коучинг кол с наш upcoming бизнес партньор от Съединените щати. Желаем ви здраве, сполука. Марчи! Виж, как пак избяга другаде. Бъдете здрави, обичайте се, обичаме ви и ние. До скоро, до нови срещи. Чао! Само да спра. Искаш ли да ти помогна?